Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod, където ще играем Prop Hunt. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от тези клипове, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И да не забравяйте, че може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21, защото получих коментари, че кодовете са ми невалидни. Да, така е, защото имам тези нови кодове, а старите HEX и HEXPC не работят. Така че да не забравите да добавите по едно 21 на края. А сега ви пожелавам приятно гледане. Как е във времето? Зимно е. Абе, какъв то отговор излиза? Чакай, чакай, стой, върни се! Айде, изгони майка си. Монстъри, така ще си с жена ти някой ден. Нали знаеш, че ще съм точно така с жена ми. Стима! Какво е това? Няма ти отговори като хората. Махай се и после. Чакай, върни се. Затова ще трябва да намера жена, която ме търпи. Не мисля, че това е възможно. Първо, защото няма да я намериш. Защото си като Рапунцел на 14-я етаж и не слизаш от него. Ще пусна косата и някой ще се покачи по нея. Успех. Ще се получи тя косата, ти ще нацъфти. Ще станеш плешив и да. Абе ще има полюлей, мисля, че ще му се качи. Полюлей! Аз така му викам, не мога да кажа полюлей. И понеже се люлей, си му викам полюлей. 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 И то моя полюлей, дед го имам. Знаеш, като си ме заматресение, как се мъдръс. Е, нали не ме видя? Май те видял. Точно на време. Оле майко, къв съм тъп. Чакай се. Монстра майте видяха, че влезе вътре. Не. Не ме бягай! Не ме е видял! Казах ли ти? Монстра, бягай! Не там, бе! Абе, тяшен! Погледна ти като хората веднъж. Влез в къщата! Аз няма да изляза повече от тук. Те пичо ме провериха три пъти вече. То не видя за последно. Беги! В къщата! Затвори! Не в горба! Влизай тук. Отзад! Тя не ме видяха, че влязах тук. О! Няма да знам, че съм това, защото стъкна. GG стъкна. Ти ако не си прецакаш нещо... Нали? Абсолютно, няма кой друг да ми го прецака. Браво, бе! Аз ти мога се настъкна. Бате, какви си тя стъкваме, глупави? Ако искаш ме седвай, ако искаш не дей, аз знам какво ще бъда. Къде е онова малкото, дето го взе преди? Свещник, аз имам по-хубаво нещо, вече взел. Някакъв пич е взел лопата. Окей, аз съм готов. Как се завърта? Как да се завъртя? Фак! Не. Не. Добре, и аз съм готов. Къде си? Как да се завъртам? Къде си? На едно място съм се скрил. Кажи ми как да завъртам неща. Не знам! Фак. GG, аз съм мъртъв. Оле-ле. Пуснаха ги! Знам. Монстъре! Аз съм на гарата, между другото. Ама Васе, аз не знам как да се... Имаш ли някакъв начин да се нагласиш пропа както ти желаеш? Да знам! И вече ме видяха! Как? Помощ! Как да го наглася? Не знам, помощ! Съсер, Васе, съсер! Съсерева се. Добре. Ох! Монстър, ела на това! Ела на автогарата! Той е тука! Няма, умрях. Аз съм идиот.
Докато го разбера как се прави. Къде е автогарата? Аз съм пътник! Кара да възчиле. Аха, видяхте. Откъде го взе? Всъщност не знам откъде си го взе. Ти си мурта. Следващия път ще на А. Ти го качи това отгоре. Майко... Монстър, къде съм? Има ли някой в стаята ми? Не мога да видя. Каквото си, няма нищо. Има отстрани до къщата ти. Само там. Аз не виждам така. Ами не виждаш. Влез, има човек. Дай, влизи. Под легото. Защо не влезе под легото? Така. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys. Това е добро място, стой така. Мале! Ха! Куче! Ахахоу! Чакай малко! А, бъгнах? Виж го! Какъв е тост пес? Или там каквото е? Не знам. Има човек зад мен. Видяхате. Под каручката. Следите още една, не спирай, знаете. Следите. Мислате. Стой тихо. Ще влезе. Скочи бързо. Има. What? Добре, как ще знае, че от тук съм? Не знаеш, научката. Ще те пръсна, моето момче. Той е моето път, ей! Писна ми да ми го взимате. Фак. Това ще опуши, бе. Фак. Това не е човек. Фак, не ме виждайте, Назам, че съм адските помощи, моля те. Окей, интересно. Няма как да излязам тук. Мама, че ще ме застреля, бе, толкова е трудно да се скочиш веднага, трябва да добавя някакъв бутон за избягване, честно ти казвам. За анстъкване искаш да кажеш. Не, за избягване, да мога да скочиш веднага, като някой те погледне. Еми, спейси се нарича. Убий го! Тук чувам много хора. Това не е човек. What? Това какво е? На дървото? Моля? Ако това можеше да се задържи, я... Аха! Оп! Не мога да видя! Абе, Васема, умен ли си? Има бомби! Имаш бомба, може да им хвърлиш бомба и да убиеш двама с един удар. Тук няма никой! Тук има някой на дървото, но не знам къде. Чух нещо от тук. Добре, бе! Брат. Оп! Тук ли ще се криеш, бе, гад мръсна? Тук някъде... Брат, има някой горе, нямам бомба! Как ще нямаш бомба? Хвърлих я вече, как се закачили тук? Нямам си идея. Чакай. Сетих се как, имам 10 секунди обаче. Ако се бях качил на това. Еми няма да мога да ги убия. Чух ги, горе са. Гадове мръсни. Мой рете. Аз си нямам представа от къде мога ги намерят тия хора. Следващия път просто знам, че ще има хора върху клоната, така че там ще се запазят бомба. Гад мръсна, его кучето отново. Така. Ле, ле, то тука какви стайма, човек. Аз бъгнах! Yes, мой си.
Слабост! Някой! Untrapped! Yeah. Човек, това ме настъпи! Моля ти се, убий човека, остави мен! Лучкат ни всеки момент. Да, знам! Две, едно... Елява се! Моля ти се, човека! Моля ти се, човека, уби! Това човек ли е? Не разбрах. Нещо става. Аз с револвера ще ги цепа. А! Добре! Спасен съм! Не, не си. Спасен съм! Не, не си. Оле, ле, тука колко много гадове има. Мале, тука само мога да ти кажа успех да ме хванеш. Здравей, не, приятелю. Ще видим, може и да те хвана. Може, може и за друго да ме хванеш. Само кажи, виждаш ли ме? Виждам един човек. Къде е този човек? В една библиотека. Не съм аз. Да, знам, че не си ти. Ще ето го. Отида до библиотеката. Само един човек в библиотека, виждаш. Да, той излезе току-що. Вече няма никой при нас. Само един човек в библиотека. Да. Не, на вече не, няма никой. Само. Добре, просто търся библиотека. А, ето. Така. О, двама сте. Аха, ясно. Здравей, BG Monster. Здравей, Shadlock X. Здравей, здравей. Така, ще проверим първо се книжка по книжка. Е, не ги настъпай толкова много, бе, изрод. Това е хартия. И това ми е ясно. Не, там съм. О, what? Само аз и нямаше да го направя това. Добре. А, още двама са в библиотеката. Васе, не си папка и няма как да си. Ти ли си накрая? Да, аз съм. Сладурче. Значи, откъде можеш да виждаш библиотеката? А, затвориха ме! Затвориха ме! Не! Васе... Не! Моля ми се! Отворете ми! Няма да ти отворим, не? Не, моля ти се отвори ми! Не сумираш. Не, няма. Не сумираш. Не, няма! Ще няма прикритието! Ще ти съборя прикритието! Ти бъгна! Не мога да се измъкна, не мога да се измъкна. Помощ! Ще ти помогна! Ще ти помогна, ако приятелят си тръгне и не ме убиеш. Аз не мога да говоря с него, така че няма сделка. Разкарай го! Присветни му! Не, монстре! Не стреляй! А! О, измъкнах се, трябваше да го щупа просто. Станаха трима. Васе, кенче мое. Мое кенче. Наааа! Как ще ти го кеста? Аз бомба няма. А, то само бомбата е на това ли бе? Аз не знаех. Гад! Оооо, той ми развали кефа, брат. Идвам! Кажи ми, че знаеш. Кажи ми, че знаеш. Стъкнах ме в един... Айде, започвам с убийство. А, добре, прави се. Сафъка, разбира се, ма няма значение. Аз превъртях играта, GG. Намери ме, Василя. А това е наш, окей. Васе, късмет да ме намериш. Няма да ме намериш, Васе, съжалявка. Дали? Няма. Бе, какво виждам? Виждам гърмящи варели и гора. Чакай. Имам да свърша аз една работа от преди още. А what? То не дава да се качиш тук? Пича, хвърли бомба, бате! Айде! Дърпай! Той тук го изнесох. Аз! Стига ми толкова пропхан, не мога повече, аз левкам. Надявам се клипът да ви е харесал, ако е така, абонирайте се, жертвайте лайквайте и няма да видите повече пропханата до канал. Чао! Ала, той има и басейн ли, брат? Е, е, успех! Е, са идва. А, това е от нашите. Охо, тут таската по-голямо от... А!
Варел се подадо там. Убих се! Гад мръсна! Не мога да стрелям под вода, ама скрол бара! Хе-хе! Се крие той, с три убийства съм, мале, разкъртай ги! По-скоро общо 6, на първо място съм. О, Пикачу! А, този стреля по някой. Това е наш! What? What? Това какво е? Пика Пикачу! Ха. Човек! Удри! Удри! Мойси! Мойси! Изядох го! Животно мръсно! Опита се да избяга. Под водата не можеш да стреляш, което е OP за криещите се. Сериозно? Мхм. И ако си нещо малко, успех. Ох, тоя пич, за кой ли път вече не го бъркам за предмет. Там има някаква табела, не та имаше и още в началото. Това тука какво? Я да видим. Лад, има дупка? Бургер? Рак бургер? Кансер бургер. Еми 8 секунди. Ще хвърля бомба. Няма никой. Има човек тука всъщност! Ама не го знам къде е. Седем убийства. Сладко. Бай монстърът се отказа от живота, а аз мисля, че се справих страхотно, въпреки че умрях. Няма значение, доста се позабавлявах, надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!